Здравейте, приятели! Казвам се Кирил Йовев и съм част от екипа на WebSEO.com, дигиталната агенция. Като в това видео искам да презентирам нашия нов продукт PrimeStore.bg, да ви разкажа накратко какво представлява той, за кого е предназначен и каква беше причината да го създадем. Сега, какво представлява PrimeStore.bg? PrimeStore.bg е готов онлайн магазин, който всеки може да си купи. Това е продукт с превъзходно качество, който е на основата на WordPress и на WooCommerce, чието дизайн е писан от нулата, създаването на който отне между 5 и 6 месеца непрекъсната работа на технически екип, дизайнерски екип, проектантски екип, който продукт идва окомплектован с професионални софтуери за висока скорост, за автоматична компресия на изображенията, професионален софтуер за SEO, превъзходна мобилна версия, интеграция с куриери, интеграции с банки и куп други технически възможности, които ще можете да разгледате в презентационната страница на продукта. Но, защо всъщност ние решихме да създадем PrimeStore.bg? Причината беше много интересна и причината беше следната. В годините, в които работим, получаваме непрекъснато запитвания от онлайн търговци, които съзнават нуждата от това да имат качествено дигитално присъствие, но нямат финансовата възможност за да си го позволят. Поради факта, че ако един човек иска да му бъде създаден индивидуален поръчков продукт, без значение какъв е той, дали някой да му построи къща, дали някой да му изработи поръчкови мебели, дали някой да му изработи поръчков уебсайт, дали някой да му изработи поръчкова дреха, добрият специалист, той си цени труда, той си цени усилията, той си цени времето. Поради тази причина решихме да създадем готов превъзходен и много качествен онлайн магазин, който всеки един търговец може да си купи. Можете да мислите за PrimeStore.bg като iPhone на онлайн магазините. Нека да ви разкажа защо като iPhone на онлайн магазините. Защото си го купувате и просто работи. Монтира се в рамките на няколко работни дни, настройва се, персонализира се. Преработва се съгласно желанията на всеки клиент и оттам насетне можете много бързо да започнете да продавате. Ангажиментът на онлайн търговеца е единствено да си добавя продуктите, като за целта ние ще предоставим обучение за ползваемост. И едно важно уточнение. Както когато си купувате iPhone, вие не купувате технологията на Apple, а купувате едно копие от технологията, по същия начин, когато си купувате PrimeStore.bg, вие не купувате технологията на PrimeStore.bg, вие купувате едно копие от него. Това копие се инсталира на ваш хостинг, монтира се, настройва се, персонализира се и в рамките на няколко дни можете да стартирате вашите рекламни кампании. Искам да ви споделя и нещо друго, и то е, че всъщност доста често забелязваме, че пред нас идват онлайн търговци, които са с онлайн магазин, които за нищо не стават и с които просто не може да се работи. И понякога поради тази причина стартирането на една търговска кампания се забавя с седмици, а друг път и с месеци. Този продукт е разработен с много мисъл, беше много внимателно планиран, много внимателно проектиран, написан е така с тема от нулата, темата е изключително лека, онлайн магазинът е изключително бърз, много лек, превъзходна мобилна версия и всичко това можете да го тествате, като просто разгледате и изтествате инсталацията, която е налична на PrimeStore.bg. Можете под видеото да се запознаете с подробна презентация на този продукт и разбира се, ако имате интерес, да изпратите вашето запитване и наш консултант ще се свърже с вас, за да ви съдейства и да отговори на вашите въпроси. Това е за момента. Благодаря ви за времето и за вниманието и пожелавам приятно тестване на системата на PrimeStore.bg. До скоро!